Здравейте, в този брой на MoneyBG отново ще ви срещнем с един много вдъхновяващ човек. Ще чуем една любопитна бизнес история на успеха. Представям ви Красимира Ангелова, която е съосновател на успешната и многомилионна компания TechnoArena. Освен това е и бизнес ментор и въобще много интересни неща имаме да си говорим с нея. Здравейте, добре дошли в нашето студио. Здравейте, благодаря за поканата и се радвам, че сме тук да разкажем и да вдъхновим хората да могат да сбъдват мечтите си, да правят действия по своите цели. Вие сте носител и на титлата Бизнес дама на годината. Всъщност, как е в момента? Каква е в момента? Как определяте в момента бизнес средата в България? Трудно ли е да си успешна бизнес дама в нашата страна? Винаги е трудно, когато човек вярва, че му е трудно, независимо какво правим. Когато човек прави нещата с вдъхновение, с желание, с радост, наистина е в мисията си, да, трудности винаги има, независимо какво правим, но е най-важно да вървим по своя път, така както го усещаме, така както го разбираме и чрез нашата вътрешна промяна да се справим с лекота, с препятствията по пътя ни. Да поговорим малко и за вашия бизнес, за това с какво точно се занимавате. Разбира се, на нашите зрители, които не ви познават, съм сигурен, че това ще им е интересно. Както казах и в началото в анонса, вие сте съосновател на една много успешна, многомилионна вече компания, която се казва TechnoArena. Разкажете ни за началото, за процеса от идея до реализация и до това какви са най-големите предизвикателства на бизнеса ви в момента. Това наистина беше един доста дълъг път, близо 20 години вече от нулата до създаването на една успешна компания и като всяка компания, това е като раждането на едно дете. Откривайки я, започваме от нулата и започваме далечната 2003-2004 година, когато нещата бяха съвсем различни и променяйки се бизнес системата в България, променяйки се нагласите на хората, търсенето на хората, по този начин ние също променяхме своят дори облик, начина по който предлагаме продуктите си, още какви продукти предлагаме. Но тук може би е много интересно да споделя историята, как заедно с съпругът ми, когато основахме компанията, с раждането на всяко едно от трите ни деца се раждаше като едно ново направление в бизнеса, защото има хора, които смятат, че децата може би са пречка за развитието, за растежа дори на семейството или на личността на човек. При нас се получи точно така, че децата бяха вдъхновения ние да правим и още нещо, т.е. да се развиваме и ние, и бизнеса ни, дори в името на децата. Те бяха като един двигател на нас. И когато се роди първото ни дете, тогава започнахме различни видове дейности. Тогава започнахме и с магазини да се занимаваме, собствени магазини откривахме. След това, когато се роди второто ни дете, открихме онлайн магазина ни. Буквално аз го създадох на кухненската маса в кухнята, докато така се занимавах и гледах детенцето ни. И това нещо ми даваше много голям стимул на мен самата. Когато се роди третото ни дете, тогава пък започна една моя вътрешна трансформация и тогава минах в попрището бизнес ментор, защото за мен това е като едно продължение от предприемач към бизнес менторството, т.е. целият този път, цялата тази опитност, всичките тези умения, през които аз съм преминала и придобила, аз сега успешно ги предавам нататък. Ще поговорим по-подробно и за това, разбира се, и за съчетаването на двете неща. Но искам да ви попитам какъв е в момента основният фокус на вашата компания, основният профил на вашите клиенти и как се промени бизнес средата в България във вашите очи, сравнено с преди 20 години, когато сте стартирали? Промяната е огромна. Мисля, няма как преди 20 години да си правил едно нещо и след 20 години да правиш същото нещо и да има същия резултат. Невъзможно е. Затова смятам, че колкото повече човек и въобще бизнес собственик, предприемача е гъвкав, адаптивен в новото време, да може да
дори усеща нагласите на хората, да чува потребителското търсене, т.е. какво искат клиентите, не какво ние искаме, защото така е било 10-15 години, а какво иска клиента и да му дадем това, от което има нужда. Както сега навлизат изкуствения интелект, той ще започне все повече да навлиза и в ежедневието ни, в нали, продуктите, въобще всичко, което ние използваме, вече има някакъв вид изкуствени интелекти, колкото и да не искаме да го използваме, той е част вече от ежедневието ни. Ние не знаем след 15-20 години какво ще бъде, но е важно не да се съпротивляваме срещу промяната, а наистина да видим какво аз мога да направя чрез промяната на търсенето или в случай както е изкуственият интелект, който навлиза, как ние можем да го използваме, така че той да ни е в наша помощ и в бизнеса, и дори в домакинството, във всяка една наша дейност. Тоест, ние слушаме какво ни казват хората, от какво имат нужда и ние им го даваме. Искаме си да поговорим малко и в цифри. Казахте, всичко е започнало преди 20 години от едно бюро. С каква инвестиция тогава стартирахте бизнеса и 20 години по-късно към днешна дата колко хора работят за вас, колко са вашите клиенти, какви приходи генерирате? Реално, няколко години преди да се срещнем с моят съпруг, той беше основал с 50 лева. Нали? Човек, който от нулата, наистина от нулата тръгваш. Нали, с колко клиента работим с хиляди клиенти, защото ежедневно нали, ние имаме и собствени магазини, ние имаме онлайн магазини, въобще ежедневно се генерират стотици поръчки. Оборотите са милиони. Милиони всяка година. Като аз много пъти, когато си говоря с различни хора, според мен в бизнеса е най-важното не само да се гледат оборотите, а колко наистина печели компанията, защото в годините имало периоди, в които нали, маржа е толкова малък и толкова нисък, че просто вървиш и правиш това, което си правил години наред, за да задържиш положението, както се казва. И промяната кога идва? Когато виждаш, че нещата, които си правил години наред, нищо не се променя. И затова в този момент, т.е. когато виждаш, че, да кажем, нямаш достатъчно печалба, е необходимо нещо да промениш. Например, има бизнеси, които тогава започват да търсят нови пазари, да излезат на международния пазар, да търсят клиенти от цял свят. Нашият бизнес не е международен, нашият бизнес е на национално ниво. Да. В интерес на истината в годините сме търсили варианти да излезем, но така се случвали и обстоятелствата, че сме останали на национално ниво. Нещо ново свързано с вашия бизнес като промяна или нови инвестиции, които планирате и за които бихте разказали сега на нашите зрители, нещо, което предстои? В момента това, което сме насочили вниманието си върху това, което имаме, да е стабилно и да е стабилизирано, защото не може постоянно да развиваш и не може постоянно да разширяваш. Необходимо разширение, стабилизиране. В момента сме именно на този етап, където стабилизиране на всичко това, което имаме до момента. А колко човека работят в момента за вас и имате ли, изпитвате ли така проблема, който изпитват много бизнеси в България и не само свързан с недостиг на кадри, да кажем? Интересното при нас и така съм щастлива, че нямаме текучество, което наистина е много интересно. Наши служители са повече от 10 години работят за нас, да не кажа, имаме служители от 20 години работят при нас. И така, когато съм се срещала с други предприемачи и казват, има текучество, няма работна ръка, няма това, няма онова. Да, ние не сме компания с хиляди служители, със сигурност там го има в голям процент този проблем или предизвикателство, да го кажем. Но при нас хората се задържат. За мен, за да се задържат дългогодишно служителите в една компания, изисква комплексни дейности от страна на собственика
И най-малкото е да чуваме от какво те имат нужда. Не само какво се случва на пазара на труда, къде се намират, т.е. в коя част на България се намират, а наистина да им дадем, разбира се това, което ние можем като компания, но да им дадем спрямо развитието на света като цяло. Дали ще е разбиране на човека като личност, дали ще е свобода, т.е. той да не се притеснява кога може да излезе в отпуск или кога не може да излезе в отпуск. Наистина ние в това отношение им даваме огромна свобода, не казвам свободия, казвам свобода. Другото, което е разбирането, смятам, че е много важно, т.е. чисто човешките взаимоотношения при нас са много силно засегнати и залегнати в концепцията ни и смятам, че това придава дори едно семейно чувство. Семейно усещане. И усещане, където знаеш, че ти си разбран. Каквото и да се случи, ти си разбран. Нали, няма притеснение, няма тревожност, а наистина си разбран. И смятам, че това така ни е съхранило и ни е запазило взаимоотношенията помежду ни, между служителите и нас. И съм щастлива и съм много благодарна. За да направим прехода от така примерите за ръководене на бизнес и успешно предприемачество към менторството, с което също активно се занимавате, както казахме и в началото. Всъщност важно ли е за това нещо образованието и какъв е вашия пример, свързан с образованието, което сте натрупали преди да започнете да се занимавате с бизнес? Много интересно. Вчера ми се наложи така да си отворя дипломите назад във времето. За някой дори бях забравила. По средното ми образование е счетоводител-икономист, висшето ми образование е магистратура финанси. В България? В България, да. И интересното е, че всичко това, през което съм преминала преди да започнем активно да работим, нали, бизнеса, който правим, наистина много ми помогна. Тоест, образованието на мен ми помогна да разбирам неща, които без това образование аз нямаше да мога да ги разбирам. Защото за мен собственика на компанията, пак казвам, една средна компания, не говорим тук за международни, нали, глобални компании, е необходимо да ги знае тези неща, да има базови знания за тях. Ако не, нали, пак могат да се научат, но да ги научи и да има погледа, когато вижда нещо, да знае какво стои зад, например, зад действията на дадения служител, зад определени цифри, какво стои. И да, образованието ми е тук в България, помогна ми, определено ми помогна и смятам, че нали, образованието дава много. И образованието е не прозорец, а огромни порти отваря за бъдещето на човека. Тоест трябва да се инвестира със сигурност в качествено образование преди всичко останало, нали? Така и да се усъвършенства човек, бих допълнил аз, което също е важно много, за да бъдеш успешен. Постоянно усъвършенстване. Аз постоянно се усъвършенствам, постоянно надграждам моите знания според нуждите ми в момента. От какво усещам и осъзнавам, че имам нужда като нови знания, нови умения, за да мога да ги приложа и сега и в бъдеще. Като казахме за инвестиране, нали, тъй като това го видях колко е важно, ние много инвестираме в образованието на децата ни и дори дъщеря ни учеше 3 години в Англия, точно поради тази причина, защото аз знам колко е важна средата и колко е важно образованието, което взима човек. Виждам разликата между нашето образование и образованието отвън и да, образованието е важно. Да поговорим и за менторството, кога всъщност се появи тази идея и то не е въпроса лесно ли, ами всъщност как един човек може на друг да така предаде бизнес знания за развиване на успешен бизнес. Точно заради това, преди малко това, което казах, че аз надграждам и моите досегашни образования и знания с текущите нужди. Защо? Защото опитността е едно, образованието от преди 20 години, това, което аз съм взела е едно, но сега има нужда от нещо различно. Не само ние се променяме средата, но и начина, по който дори обработваме информацията е различно. Нали, ако преди сме четяли учебници и книги, сега може да слушаме, сега можем да гледаме нали, различни знания чрез другите ни сетива. Става с много желание
Тоест, опитността, която аз съм придобила, новите знания и предаването нататък става с първо желание от моя страна, второ с умението да можеш да предадеш нататък. Защото аз наистина съм срещала хора по пътя си, които, нали, наистина това е талант. Предполагам, че може и да се научи, т.е. да можеш да предаваш тези знания. Защото аз разбрах до един момент, аз когато съм ученик, аз съм ученик, но когато аз стана, да кажем, ментора, който трябва да предава тези знания, не само да ги предам на чисто съзнателно ниво, логично, а човек трябва да ги интегрира в себе си, да ги разбере, за да може да ги внедри в своя живот и в своят бизнес. И тук вече са необходими едни различни умения, които, например, преди това аз не съм ги имала, защото не са ми били необходими. Но от тук нататък на мен са ми необходими, затова аз надграждам постоянно в своите знания, умения дори и обучения. След това ги използвам. А какви са вашите ученици? Можем ли да ги наричаме ученици, макар че някои от тях сигурно са така успешни в своята сфера, успешни хора, които се занимават вече с бизнес, но все пак, предполагам, можем да ги наричаме ученици. Какъв е техният основен профил? Какви хора са? Да разкажете по-конкретно на нашите зрители за самия процес на менторство. Това са основно хора, които разбират, че нали, сам човек стига до някъде, но ако искаш наистина мащаб, развитие, разширение, е необходимо да си вземеш човек, който вече го е постигнал това нещо. Хора търсещи, хора искащи промяната и хора знаят, че могат повече и знаят, че не могат сами. Само млади хора ли са, не предполагам? Или предимно? Не. Това са, нали, зрели хора, профил, ако можем да кажем, 35+. Самата аз съм на 38 години, с 3 деца, щастливо омъжена от 20 години. И тези хора наистина искат промяната, много учат, много знаят, но не успяват всичко това, което научават, да го интегрират успешно да им се превърне в бизнес и да се превърне в един успешен бизнес. Тоест това, което те имат вътре в себе си като знание, умение и опитност, не успяват да го направят бизнес и тук влизам аз, където работейки с тях в продължение на няколко месеца, нали, стъпка по стъпка, наистина с тези малките крачки имаме голямата картина, но всеки ден правим наистина... Развивате конкретно тяхната бизнес идея. Да, конкретно нещо развиваме. За кратък период от време. Наистина за няколко месеца, но нещо конкретно. Защото в днешно време това, което виждам, и то е от, нали, целият ни начин на живот и социални медии, са фокуса. Не можем да задържим вниманието си на едно място. Фокус и внимание, това липсва както при нас, нали, по-големите хора, при децата по същия начин, но тук аз много държа фокуса и вниманието върху това какво те искат да постигнат за този определен период от време и им помагам с различни инструменти, такива маркетингови инструменти, отделно начина на мислене, отделно вътрешното състояние на човека. Работя комплексно, цялостно. Защото... Това е един много сериозен процес, много задълбочен, който съчетавате заедно с менажирането на вашата компания. Да, защото успеха ни в бизнеса е продължение на нашата личност и на нашето състояние. Защото ако си представим един човек, който е тревожен, който е апатичен и който се страхува, той какви действия ще направи за своя бизнес? Няма да е добре, със сигурност, да. И след това няма да има успеха, който иска. Затова променяме всичко в човека. Имате ли примери, предполагам, че имате, с които особено се гордеете, на хора, на които сте били ментори, които след това са станали много успешни предприемачи, да кажем, с които поддържате връзка? Да, основно при мен идват жени. Препознават ме като човек, който може да им помогне и да им съдейства. И това са хора, които работят в онлайн пространство, т.е. те имат или развиват бизнеса отдавна, или стартират бизнес от нулата. Имам клиентка, която стартира бизнес от нулата в това направление, с което сме работили с нея. Мога да кажа, че за 8 месеца тя постигна наистина феноменални резултати, не само от гледна точка на финансите, но и от гледна точка на удовлетворени клиенти, клиенти, които са щастливи, че работят с нея, клиенти, които променят живота си благодарение на нея. Така че аз съм щастлива наистина да работя с тях, защото аз помагайки им, те помагат на другите да могат те да променят своя собствен живот. Как определяте в момента средата за създаване на онлайн бизнес в България?
Аз пак ще се върна към на фона тази... и огромната китайска конкуренция, която се по-силна. Ако говорим за продуктите, за продуктите ли става на Да, за продуктите. Да. Това, което е необходимо всяка една компания да погледне и да види, коя е силната й страна. Защото ние сме имали такава ситуация, т.е. кое да изберем. Например, зелената ябълка или червената ябълка. Коя е по-добра? И въпросът е с какво ние можем да се отличаваме от другите хора. От, да кажем, конкурентите. Някой използвам тук тази дума конкуренти, защото аз смятам, че всеки си има своята индивидуалност. Но конкретно, ако мога да отговоря на въпроса, намираме своята силна страна, с какво ние можем да направим така за нашите клиенти, че те да са удовлетворени, защото за мен тук не е дали ще сложа, не знам, една ябълка или друга ябълка, а начина, по който тази ябълка ще стигне до крайния клиент. И въобще как ние ще обслужим крайния клиент. Обслужването, комуникацията с клиентите за мен в бъдеще ще бъде водещо, защото аз много пътувам и тук, и извън България, и това го виждам навсякъде. И когато ние променим начина, по който виждаме човека срещу нас, дали е наш потенциален клиент, дали не е клиент, и да се отнасяме с него с уважение, дори с респект, да му помогнем с каквото можем, по този начин ние ще печелим клиенти. Любопитно ми е какво е най-важното за това един човек да бъде финансово грамотен. Аз знам, че вие имате и книги по темата. Да. За мен най-важното е първо човек да разбере, че парите са преходни. Както годините, те си вървят и заминават. Второ, ако мога тук да използвам тази терминология, парите са енергия. Защото ние много обичаме да се вкопчваме в думата пари, трябват ми пари за това, трябват ми пари за онова, но ако ние се фокусираме не върху цифрите, не върху банкнотите, а се фокусираме каква стойност мога да дам на моя клиент, на този човек, с който аз искам да работя, независимо какво прави човека и в каква сфера на дейност е. Когато си отговори на този въпрос, парите са просто следствие на това, което той е направил. И това е най-важното. И това хората го разбираме, защото аз много дълги години това съм го чувала, но то не можеше да ми се интегрира в моето съзнание и да влезе в подсъзнанието ми. Когато обаче това започна да става част от моята идентичност, всичко се промени. Тоест да служиш на клиента, на човека, на аудиторията, без да очакваш нищо. И тогава парите са просто следствие. Към финала на нашия разговор един такъв, може би някой ще го възприема за малко странен въпрос. Мъжете или жените са така по-добри менеджери, според вас? Вашите ученици са повече дами, както стана ясно. За мен в микроменеджерството жените. Защо? Защото ние сме ще го кажа, чувствителни, по-разбиращи човек. Докато мъжете са по-логични, по-здраво стъпили на земята, просто на тях им се получава с лекота. Жената е необходимо малко повече да извърви определен път. Казвам го като жена, която е и собственик на компания, и е менажирала екип, и човек, който се занимава с бизнесите на други клиенти, и просто го виждам. То е така. Искаме или не искаме, то наистина е така. Въпросът е, че ние сме по-интуитивни и има някои неща, които ние ги знаем, без да знаем защо, но това е правилното. И тук е момента мъжът дали ще чуе нашата гледна точка, да кажем, ако е в по-висшият мениджмънт, или не. А какво казвате на хората, на които сте ментор, когато става въпрос за най-големите трудности, препятствия, за най-големите предизвикателства, свързани с бизнес средата в България в момента? Ние сме на времето, в което преминавали през много трудности. Аз много добре си спомням и 2007-2008 година, когато дойде голямата финансова криза. Сега 2020 година има си една цикличност, 10-12 години. В принцип съм мисля, че около 10, но някой път плюс-минус 1-2 години отгоре. Това, което мога да кажа, че в кризата
се раждат най-добрите идеи. Защото само тогава ние започваме да мислим, а как може и по друг начин. Какво аз мога да направя различно? Защото иначе влизаме в един коловоз и си правим нещата, които си правим, защото това работи, това си върви, продава се, печели си компанията, няма нужда да се променя. Когато човек трябва да излиза от време на време от зоната си на комфорт, нали така? Да, и по-добре ние да излезем, отколкото отвънка, нали, да се получи така, че да излезем от зоната си на комфорт. И когато дойде така наречената криза, трудност, предизвикателство, ние казваме, ама какво стана, защо стана? Ами защото ние 10 години си вървим по пътя, който сме си го оттъпкали. И си мислим, че така ще бъде цял живот. Да, ама не. И ако се върнем всеки един назад във времето и си направи ретроспекция на живота, ще види, че на всеки между 7 и 10 години има някаква доста голяма трансформация и промяна, която се случва. И тогава тя не е само за човека, за личността. Тя се случва, например, в работата, в бизнеса, въобще в външните фактори. Затова е най-важното нещо, където човек трябва да инвестира, е в своето лично развитие. Защо? Защото когато ти развиваш себе си, дори да дойде трудност отвън, ти имаш уменията, дори психиката да се справиш, да знаеш, че и това ще мине. Мисля, че това беше един добър финал на нашия разговор. Много ви благодаря за това участие. А на вас, уважаеми зрители, за пореден път ви призоваваме да четете сайта Money.bg и да гледате нашите интересни интервюта, които правим, защото ще продължаваме да ви срещаме с много такива вдъхновяващи хора, като днес. Благодаря ви. Благодаря.